Здравейте, аз съм Луцифер, това е втори епизод от поредицата Survival с скролер и сега ще направим къщата. Третия епизод може би ще ходим за храна или ще направим ферма. Да. Така. Аз ще я оформя отпред. Ще направя. Дай малко кабелстоун. Да. Мерси. Сега ще направим две кирки. Защото една сигурно ще ме щупи много бързо. Ти направи ли пешка да изпечеш айрон? Не. Окей, аз ще направя. Нямаш толкова широка и толкова дълга, стига ли? Малко по-нагоре, още две блокчета нагоре. Иначе за сега... Аз ще разширя после нататък. То ще е голям холм. Ето ти печката тук служа. Аз сега ще го оправя добре. Така... Първо ще направим стълби. Колко кабелстоун имаш в тебе? Един снак и 47. Окей. Имаш ли в тебе лопата? Не, направи си. Аз ще дам дърво. Сега аз имам. Тук много стълби ще отидат. Аз почна направя оградно съм. А това тук е ела. Чакай. Отпред малко се правя къщата. Къде? Защото има дупки ли? Да. Ще ги оправим. Не е страшно, ела. Сега. Къде си? Пред къщата. Ела сега. Виждаш ли тук това е, където е с водата? Какво да правим вътре? Да го направим като склад или да си го оставим така, само че да го правим като джакузи? Или да направим фермата вътре? Фермата ще е вътре. Окей. Това мисля, че ще го направим следващия епизод. Да. Сега ще направим къщата само. Не симетрично, опарта. Аз не обичам много симетричните неща. Ще направим симетрично. Ако ти трябва нещо ми кажа. Дърво. Колко? Ще ти фърля един снак. Не един снак, ама пак има. Нищо. После крафтинг тейбъл ще го преместим от тук. Така.
Сега как ще направим? Така, гледаме. Както трябва да се изгрижим. Значи това го махаме, и това го махаме, и това. Как да направим така? И тук. Добре. А тук както е така. Малко странно ще си говоря, ама. Видях кокошка! Къде? Не убивай! Ще направим ферма. Ще бутна някъде. Чакай. Добре, ще за храна. Щом има кокошка една, значи трябва да има и други. Това не съм гладен, но отивам за храна все пак. Така. Ти кокошки, идваш с мен. Падай долу. Падай, ти казах, това е заповед. Умерих мина. Къде? Отивам малко. Така. Сега. Ще влезнеш. Спри се, бе. Това ти е кокошката. Аре, спри се. Тази кошка ме дразни, след малко ще убия. Ако не се ме убил тук. Намерих още две кокошки. Аз тая затворих тук. Затвори ги, т.е. с кабелстоун ги затвори, така че да не могат да излезат. Аз ги убих. Накараш. Добре, както и да е. Така. Те ще ги направим. От кабелстоун, по ще го направя този кабелстоун, където е тук на стълбите, в нали обработен кабелстоун, защото е по-яко. Така. Дали трябва? Да, ако сложим и тук, така е симетрично. Ще кажа да направим, само ще го махна и ще сложа дъски, защото по-яко изглежда. Вътре в планината, т.е. това където ни е къща, ще направим и втори и трети етаж, така че последният етаж да е горе, в върха на планината. Какво ще кажеш? Добре. След малко ще приключваме и този епизод, ще почваме друга. Ма няма да мога. Третия епизод няма да мога. Още 10 минути, да няма да можеш. Утре. Окей. Ела се берем за края на епизода. Хубаво ни идва, я ще го приключи само. Не, чакай. Имаш точно 10 секунди. Знам, че не можеш. Няма да успея за толкова малко. Окей, значи само ще го приключа. Не, чакай, идвам.
Няма да дойде.